estar. Два отбора по петите на най-голямата футболна награда. Световното първенство пристига с бясна скорост, но преди грандиозните двубой в Катар да започнат, българската национална телевизия ще ви предложи 16 специални епизода, в които ще ви запознаваме с по две от страните, които ще ни забавляват в Близкия изток в края на годината. Вижте големите звезди и разберете лукавите планове на селекционерите. Всяка събота и неделя през октомври и ноември от 18 часа и 30 минути по БНТ 3. Ако искаш да завземеш този свят, ще наследиш и ада. Ако извадиш окото на този, който извади от твоето, око няма да получиш. Елена Петрова, гост в студиото на Извън играта. Тази неделя от 21 часа по БНТ 3. В романтичната Венеция двойки се свързват и се разделят и всеки казва «Обичам те». Понеделник, 10 октомври, 22 часа по БНТ 3. Гледайте Извън играта. Всяка неделя от 18.15 по БНТ 1. Моментната лотарийна игра Златото на фараона. Печалби по 50 000, 100 000 и 300 000 лева. Златото на фараона от Спорт Тото. След развода си мъж и жена попадат в света на славата и стават знаменитости. Неделя, 9 октомври, 22 часа, по БНТ 3. С БНТ завинаги. И с мен, Драгомир Драганов. Всяка неделя, от 19 часа.